Здравейте! Сега ще отворим тази лампа и да видим какво може да се използва от нея за скрап. Така, първо отваряме това отзад. И след като е отворено от задната страна, аз в началото се заблудих, защото това е стъкло и мислих, че всичко е стъкло. И тогава предприех варианта. Тук е много опасен този метод, защото това е стъкло. След като разтворих първата, установих, че това е пластмаса. Така че при следващото разглабяне на такава лампа няма да действам по този начин да чупа стъклото. И ето го тук варианта е такъв. Ето. Това е платчицата отдолу, която има един грец, изправител, един кондензатор. Той ще се използва греца за злато. И тук най-ценното нещо са тези светодиоди и този регулатор, които пак отиват за злато. Това е алуминиева плочка, която като се нагрее ще паднат елементите. Сега ще ви покажа и другия вариант за отваряне на без да се троши стъклото. Просто се вземе една бормашина. Ето. Много по-лесен вариант. Да, малко повече време трябва, но и се продължава по същия начин. Отварят се връзката с платката и се отваря платката. Надявам се да съм бил полезен. Чао за сега.